На експедиция за делфини с зелени Балкани. Имахме уникалната възможност да се включим в мониторинг на делфини. Цели 16 часа в открито море с невероятни хора и красиво, пълно с живот Черно море. Стартирахме от Несебър още преди изгрев. Минахме през Бургаски залив, красивия див Маслен нос, а по залез бяхме на границата с Турция. След това се върнахме в Созопол. Общо над 160 км по вода. Научихме толкова много. Видяхме и трите вида делфини, които се срещат в Черно море. Обикновен делфин, афала и муткур. И трите вида са защитени и вписани в червения списък на световно застрашени видове. Малко интересни факти. Афалата е най-големият, достига дължина 2,5 метра и около 200 кг. Живее между 25 и 30 години. Ражда по едно малко през лятото, като бременността продължава цели 12 месеца, а кърменето 18. Муткурът пък е най-малкият сред тях, с най-къса продължителност на живот, но пък с най-високи нива на репродуктивност. Обикновеният делфин от своя страна развива скорост от 50 км в час и често плува до лодките. Още такива факти ще откриете в каналите на Зелени Балкани. През този ден регистрирахме 20 наблюдения с над 100 индивида, като най-многобройни бяха обикновените делфини. Това показва колко живо и уникално е Черно море и че си заслужава да се борим за неговото опазване. Следете профилите на Less Plastic България за още интересна информация, свързана с Черно море.